Здравейте, приятели! Надявам се всичко да е окей при вас, защото при мен е всичко окей. С това първо предаване искам да ви представя всички геймърски информации и така започваме с първото предаване. Нека ви представя всички игри, които излизат за месец април. Хайде да не му мислиме и започваме с първата игра, приятели, която е Ashrak Knight, която излиза на PC и Android. Тя е със страшно много предизвикателства и накрая на всички тия предизвикателства, ако ги завършите, ще получите много награди. В играта има много босове и много противници, но всеки ъгъл ще излизат противници и много босове, така че бъдете сигурни, че ще бъде трудничка. Продължаваме се напред и напред. Това е втората игра и това е една игра на ужасите Descent 2, която е със страшно много енигми и много вампири. Така че надявам се да харесат на тези, които обичат ужасите. Третата игра, която съм ви подбрал за този месец е Turbo Golf Racing, която се играе на линия и само на линия с приятели. Така че тези, които им харесват трейлера, нека си я купят, играят с приятели и да се забавляват. Следващата игра, която представяме е Freedom Planet 2. Присъединете се към героите на Avaris, които се изправят пред най-големите си предизвикателства до сега. Играта е аркада екшен авантюра. Продължаваме с Gigantic Rampage. Вълнуващ мултиплеер гейминг, изживяване за фенове, играта предлага широка гама от разнообразни герои с уникални способности. Играта се играе от 4 играчи за повече забавни моменти. И продължаваме с Shadow Legacy. Играта е стил авантюра. Главната героиня притежава силата на сянката и владее технологиите. Надявам се, че играта ще бъде завладяваща. Следващата игра е Planet of Lana. Лана и нейният верен приятел се впускат в спасителна мисия в един пъстър свят, пълен с много врагове и много машини. Една от най-очакваните игри този месец, това е No Rest for the Wicked. RPG платформа от създателите на играта Ori. Надявам се тази нова игра да е още по-хубава от предишната. Клайв Росфилд и неговите съюзници се борят да си върнат контрола над съдбата. Но дали съдбата ще падне? Представям ви Final Fantasy 16. И така, достигнахме момента, в който трябва да ви кажа, ако това видео ви е харесало, споделете с приятели, ударете един палец нагоре, за да подпомогнете канала. Благодаря ви предварително. Продължаваме с Sandland, игра, която излиза на всички платформи, с отворен свят отвъд дюните и предлага много пътувания. Играта е аркада и ви призовава да изследвате отворения свят на Forestland.
така, скъпи приятели, стигаме до предпоследната игра за това видео, което ви представям днес, която се казва Demon Slayer. Тя е безплатна ефирна фентази ролева игра, идваща за всички платформи. В нея може да видите много драма, много битки и в същото време така може да играете с ваши приятели на мултиплей. Изтеглете я сега, за да се впуснете в това завладящо пътешествие и да откриете нейните тайни. И така, стигнахме до последната игра, която ви представям днес. Тя се казва ЗАО. Пригответе се за приключение в красивите и коварни земи на Кензара. Главният герой ЗАО прави сделка с бога на смъртта, за да вади неговата любима в мракът. Самият той е вдъхновен от актьора Абубакар Салим, който ни показва една трагична история за любовта. И така, скъпи приятели, приключвам с това видео. Правя големи киски.